Здравейте! Вие гледате предаването за риба, а днес ще проследим първият каяк риболовен събор, организиран в България. Мястото на събитието е язовир Жребчево. Мероприятието е съчетано със състезание, а как ще протече то, останете с нас, за да разберете. Здравей, това мероприятие се организира за първи път. Кажи ми какво мислиш? Здравейте, смятам, че е организирано много добре. Като за първо мероприятие е страхотно. Всички са като едно голямо семейство, забавляваме се, ловим риба, упражнявам си любимото хоби и мисля, че се получило страхотно. Добре, как се съчетава каяк с риболов? Много интересно е това нещо. Аз съм доста нов в този спорт. Всъщност, може би това ми е третия месец, който го практикувам. Но откакто стъпих върху каяка се зарибих, както се казва, страшно много. А иначе съчетанието е страхотно, защото е хем спорт, хем и риболов. Това е общо взето. Провежда се и състезания същевременно. Как се представи вчера? Аз се представих доста слабо. Имам само една мерна риба. Най-малката хваната, доколкото разбрах след това, но се надявам днеска да имам повече слух. Пожелавам ти успех! Благодаря! Здравей! Каяка е доста интересно хоби. Разкажи ми малко повече за него и как се съчетава каяк с риболов. Риболова с каяк е много интересен. Просто си сред природата, близо до водата. Можеш да отидеш на всяко едно място, което искаш, без да плашиш рибата. Много приятен вид риболов. Хващат се доста добри риби, предимно хищници ловим и така. Това е първият каяк събор. Кажи ми какво мислиш? Много добро мероприятие. Надяваме се да стане традиция всяка година. Доста лодки се събраха. Хубаво време, приятна компания, настроения. Някоя друга риба си хвана. Съчетано и със състезание. Как се представи през вчерашния ден? Аз вчера хванах една штука 45 см и това беше общо взето и дребни костурчета. А днес какво мислиш, как ще се представиш? Дали ще има същия успех? Днес се надявам и след като вече познаваме мястото, малко по-добре да се представим. И малко по-едри риби да хванем. Има ли конкуренция? Има. Голяма част от хората са начинаещи, но има доста хора, които са доста добре в риболова с каяк. А ти от кога го практикуваш това хоби? 2 години. 2 години практикувам риболов с каяк. А развива ли се според теб? Да, развива се и то доста добре. Колегите, които са търговци на лодки, казват, че доста така хора започват да си купуват. И е приятно наистина.
Малко преди старта на състезанието, който е обявен за 8 часа, всички се отправят към зоната, определена за риболов. Ето я и първата риба, която успява да улови нашата камера. Въпреки че сме далеч, можем да познаем, че това е щука, но видимо не влиза в нормата и затова се връща обратно във водата. За първа година организирате този каяк събор. Разкажи ми малко повече как се решихте. Да, наистина за първа година се прави такова нещо в България. Как решихме? В момента, в който започнахме да се занимаваме с тези риболовни ситонтопи, ние сме рибари. Ходиме по състезания спинингови. И първата ми идея беше, когато започнахме да се занимаваме с това нещо, да го популяризираме, а най-добрият начин да се популяризира едно такова нещо е като се правят състезания. Риболовни. В общи линии това е, още сме, дет се вика шепа хора в България. Сигурно сме не повече от 50-60 човека, които се занимаваме с каяк риболов. Правиме си иначе неформални сбирки нон-стоп. Обикаляме по язовирите из България, в чужбина, по морето ходиме и така се зароди идеята на Кричим. Направихме една сбирка пролетта и някой каза: айде да си направим състезание. И аз обещах на момчетата, че ще го организирам това състезание. В общи линии е това. Как се решаваш да правиш риболов от каяк? Как идва идеята? Екстремен риболов. Интересното е, че имаш физическо натоварване, съчетано с любимото ни хоби. А какво по-хубаво от това да човек да има физическа култура? Доста е нетрадиционно. Да, аз обичам нестандартните работи. Може би и за това. Аз от големите лодки, аз по принцип лова само сом. И мечтата ми е да кача на каяка сом над 50 кг. Да пробвам дали ще стана. Аз съм сигурен, че стана, защото с тия каяци се ловят огромни риби. Мерлини, всякакви огромни риби. По 150-200 кг съм гледал клипове как ловят риби в океана. От колко години ще се занимаваш с каяк риболов? От година и половина. И има ли развитие според те в България? Да, определено. С всяка седмица ми звънат все нови и нови хора, интересуват се.
правиме тестове 2 пъти в годината на каяците, на които хората идват безплатно, ловят риба с тях, карат различни модели. Общо взето има интерес. Има интерес и не само в България. По принцип този риболов е много силно развит в Америка и в Австралия и Нова Зеландия. Но последните 2-3 години и в Европа много навлиза. Поради причината, че много от водоемите в Европа са забранени за двигатели, бензинови мотори. И хората минават на каяци. Каяка е лесен за обслужване, инвестицията не е голяма, не изисква някакви допълнителни консумативи, ремонти на двигатели и затова хората ги предпочитат. А аз лично, защото е по-екстремен риболов. Има ли нещо по-специфично по самия каяк? Има, да. Значи това са ситон топ каяци, които се седи отгоре. Не влизаш вътре в тях и те са оборудвани с много екстри за рибари. Стойки за въдици, отсеци за да се направят, да се монтират сонари. Отдолу са направени дупките, които се оттичат, са така формовани, за да може да ти влезе сондата на сонара вътре. Мисъл, измислено е. Тези каяци са мислени от риболовци за риболовци. Разкажи ми сега и малко за състезанието, което организирате. Състезанието е общо взето спинингово състезание. Лови се само на изкуствени примамки, забранена е живата стръв, само с една примамка на линията и другото, което много държиме при провеждането на това състезание и занапред, да популяризираме начина на риболов хвани пусни. Рибата задължително трябва да бъде жива и да бъде пускана във водата обратно. Нещо друго по регламента? Има ли нещо по-специфично? Дължина на рибите като килограми? Да, имаме всички риби, които са по закон в нормата, с изключение на костура, който сме го увеличили като размер, защото все пак трябва да се стремиме да ловиме големи риби. Всеки може да лови костури по 12 см. Затова сме вкарали в регламента, костура трябва да бъде над 20 см. Штуката е 45, бялата е 45 и сома е над 65 см. Колко състезатели има записани днес? Около 20 човека са някъде. Може би 17 по-скоро има записани. А в един сектор са всички? Да, имахме идея да разделиме част от язовира на два сектора, но
Не сме чак толкова много хора, за да го делиме на сектори. Направихме един сектор, половината язовир. Разделени сме, ние помежду сме си го разделили на 2 подсектора, за да може да съдействаме, нали, с 2 лодки. И общо взето това е. Тя рибата е съсредоточена на 3-4 места, както виждате, колегите са се събрали на едно место и ловат. Общо взето. Но това е. Състезанието е 2 дни. Как премина вчерашния ден? Добре. В духа на фейрплея. Имаше уловени риби. На първо място в момента едно момче с една штука 1,7 кг. И така, броиме. Всеки грам носи точка. И това е. Чакаме да видим някоя голяма риба. Имаше удари на хубави риби вчера, но не можаха да се извадят. А кои са най-добрите примамки? Кои повече използват състезателите? В момента най-добре кълве на кастмастери. На малки кастмастери. Пробваха на силикони, на воблери, но като гледам така най-добре се лови на кастмастери в момента. Здравей, преди малко притеглихме пред теб 5 костура. Кажи ми на какво ги хвана? Костурите ги хванах на Кастмастер. В момента опитвам и на Попер. Пък ще видим какво ще излезе. До момента доволен ли си от състезанието? Ами да. Доволен съм. Организацията е добра. Хората са хубави. Времето прекрасно. Едно добро изкарване за уикенда. За първи път се организира такова нещо. Какво мислиш? Че трябва да стане традиция и да се организират все повече такива събирания. Кракарската гилдия става все по-голяма, а и съчетанието екологично движение и практикуването на любимото хоби, съчетано и със спорт, е нещо, което е незаменимо и тепърва да търпи развитие в България. Благодаря ти, пожелавам ти успех.
Преди малко премерихме една твоя штука. Кажи ми на какво е хвана и по какъв начин. Значи штуката хванах на силиконче, като използвах чебурашка и двойна кука. Такава техника видях в интернет и ми стана интересна. За първ път я ползвам и също това ми е втората штука, която съм хващал. А други какви примамки си ползвал? Тук лично само Castmaster и силиконче, като имам едно любимо, което е и съответно само него го ползвам, но новото, което е, че е с глава на чебурашка.